хора, искам да благодаря за 80 абоната. Не знам какво ще има за... Искам за 100 абоната, вие ще кажете какво ще има. За 80 нищо няма да има. Затова, че аз играх в момента PlayStation с едни приятели. Ето ми ги игрите. Имам доста игри. Даже имаме тук са на дисковете. Имам Fortnite, естествено. Ето вижте. Ще ми купя и Battle Pass. Знам, че не се вижда хубаво, нали, кой левел съм. Ще ви кажа за това, че 31 левел и 29 тайър. Ще ми купят Battle Pass. Ето ми ги нещата. Имам кирки, ето ми ги кирките. Ето ми ги раниците. Не знам дали ги виждате. И ето ми ги кайдеровите. Скоро ще имам... И ето ми ги това. Забравих. Ето ми ги танцовете. Ето ми ги... Нали знаете, скиновете за оръжия. Долу са. И да, хора, ето ми го профила. Ще ви кажа... Филип Дона черта Щерев 88. Да ми пускайте ми Friends Request. И ако... И не забравяйте да се абонирате. Благодаря да се абонирате, да натиснете камбанката и да лайкнете клипът. И чао, хора, поне да съберем в този клип 5 лайка. 5 лайка поне ако събираме, ще е добре. Аре, чао.